планови и структурно-методичните мрежи на СТЕЛА ще бъдат със своим първи ансамбъл у нас в вечерашни програма представиче в Сетко Кърлито с плен от Даря за Сърбие, а затим с плен от Даря за Сърбие. Уметнички руководствуват Радев Стоянов. Takođe, imat ćemo priliku da ponovno uživamo u spletu autentičnih pesama i izvođenju spletu belačkih interpreta. Pogodioci, Edmund Zikovlasi, Tamara Komasic i Nima Đačić. Na kraju prvog dela večerašnjeg koncerta svoje umeće će nam pokazati i Narodni orkestar Društva Stela Štrbac sa spletom narodnih melodija i škola, umetnički izvodilac Thank you.
Yes.